Ще бъда напълно откровен с вас. Последните няколко седмици, докато бях в почивка, бяха тихи. Но тишината не означава застой. Означаваше калибриране за мен. Казва, че за да се направи най-големия си скок, всеки трябва първо да приклекне и точно това правя аз днес. Днес не просто се завръщам, днес поставям ново, брутално силно начало на Дейви Клозър. Времето за почивка свърши и темпото, с което продължаваме, ще бъде на съвсем различно ниво. Имам толкова много да ви споделям, но нека започнем с голямото обещание. А това е книгата. Онази, за която вложих цялата си енергия през последната година. Тя е вече официално предадена на редактор. Един огромен етап е завършен, а това, което предстои да прочетете, е резултат от всичко, на което ме е научил този бизнес. Но книгата е само началото. В момента подготвям серия от нови проекти, мащабни, амбициозни и създадени да променят играта. Тотално. Ако сте били с мен до сега, благодаря ви за търпението. Ако тепърва се присъединявате, закопчайте коланите. Връщам се в играта, по-силен, по-фокусиран и готов да затварям нови сделки, които другите дори не виждат. Очаквайте много скоро, съвсем скоро, Дейви Клозър се завърна. Нека започнем сега. Следващия път.